Здравейте, приятели! Аз съм Джейсън Джей и днес ще играем тази игра Трофей Хънтър. Направил съм си я на руски и набързо ви показвам нещата. Тук е арена 1, а тук е следващата арена. Арена 3 с най-големия залог до момента. Другата арена не ми е отключена все още. И така, на най-голямата арена за вас. Какво правим? Залагаме по 2000 сребърни парички и съответно ловуваме. Вече имам 738 точки. Моят опонент направи току-що 747 точки. Тоест повече от мен. Тук върнах жеста и имам 1233 точки. Добър изстрел, но да видим моя опонент какво ще направи. Не можа да оцели тая пантера. С 3 куршума я цели. Дано да го минах. И ето да видим крайния резултат. Победих го. Общо взето това е играта на Арена 3. Тук слагам своя трофей. И така подреждам тази къща. Интересна, хубава къща. Харесва ми. Аз съм Джейсън Джей за вас и за нашето забавление. Правя тези хубави клипове на нови игри. Ето тук имаме някакъв клуб, който съм създал. Предполагам, че аз съм го създал. Не съм много сигурен, но както и да е. Ето една друга игра, която някой ден ще опитам. Това е всичко за сега. До скоро, приятели! До нови срещи!